Бъде шампион с Nutribullet с комплекта за шампиони от 12 части. Сега с нова, по-добра клубна цена. Само за 20 лева на месец в Клуб 5 звезди. С 0% лихва и 30 дни тест период. Всички се стремим към една шампионска цел – здраве. Тайната на здравето отдавна е разкрита. Пълноценна храна, съчетана с физическа активност. Живей пълноценно, бъди здрав с Nutribullet. Трудно ли се става шампион? Наистина е трудно. Трябва да имаш характер, трябва да имаш воля, трябва да пребориш малко себе си, за да се изкачиш до големите върхове. Nutribullet е твоят най-верен помощник в пълноценното хранене. Благодарение на 600-ватовия си мотор, мощният хранителен екстрактор успява да смели всички плодове, зеленчуци, ядки и семена до изключително фина и гладка консистенция. Nutribullet е подходящ за абсолютно всички хора, от малки до големи, от спортисти до хора, които примерно нямат време да си направят някаква храна. В шампионския комплект на Nutribullet получаваш и практично острие за сухо смилане. С него незабавно смилаш кафе, ядки, семена и зърна. Nutribullet за всичко може да ви послужи, както за плодове, зеленчуци, така и за някакви ястия. Върши страхотна работа. Вземи шампионския комплект на Nutribullet от 12 части, мощен мотор от 600 вата. Екстрактор острие и острие за сухо смилане. Една чаша от 700 мл и две чаши от 500 мл. Два капака и подвижна дръжка. Книжка с рецепти за здравословни нутрибомби и Nutrigit диетолог. Nutribullet може да го ползваш за абсолютно всичко, за закуска, за обяд, за вечеря. Бъде шампион с Nutribullet. Влез в Клуб 5 звезди и вземи оригиналния комплект от 12 части на нова шампионска цена. Само за 20 лева на месец с 0% лихва. Даваме ти 30 дни тест период и 2 години гаранция. Потърси Nutribullet на Delimano.bg и в магазини Topshop. Обади се и поръчай лесно на 02 80 843 83.